Здравейте отново! Вие сте с нашата рубрика 6-7, вече така известна и популярна в България и не само. Това, което ще видите днес, не са тия перфектни, чудесни папагали, макар че имаме от тях в по-малък размер. Днес ще ви покажа в разбъркана последователност няколко дънни, интересни дънни видове риби, които имаме налични в този момент. Накрая ще ви покажа и декорация и накрая ще завършим с едно много търсено, интересно и популярно, особено сред децата, животно. Имаме го в наличност, имаме всичко необходимо за него. Останете до края на клипа, за да видите за какво става въпрос. Преди да започна представянето на нашите 6-7 интересни продукта, ще си позволя от свое име и от името на екипа на фирма Aqua Design да поздравя два екипа, замесени в нещо, което ни направи изключително горди и се почувствахме много добре последните дни. Първото нещо е провеждането на първите 3 етапа от Giro d'Italia в България. Поздравявам всички българи от Несебър до София и всички, които са били гости за представянето, както и организацията. На изключително високо ниво, аз като човек, който следи колезенето отблизо, съм много доволен и щастлив. Още повече, че колкото и да звучи невероятно, колездачите минаха пред моя блок. Но това е, дето се казва, бонус. Второто нещо, с което предполагам много от вас, целият екип на Aqua Design се почувства добре и отново горди, това е естествено печеленето на Евровизия от Дара. Поздравявам тия два екипа и казвам, че това би трябвало да е стимул за всички да работиме колкото се може по-професионално и кой колкото може и докъдето стигне. Ние стигаме по този начин до нашия първи представител, в който ние, гледайки го изключително професионално, се опитваме да дигнем левела или нивото на акваристиката в България. Първият представител за днешната рубрика е една от нашите дънни риби, Ancistrus LDA 16. Няма да обяснявам защо се казва LDA, това ще ви го обясня, когато дойдете, ако имате късмет и още не са разпродадени, да си го купите. Но това, което мога да кажа на абсолютно всички, които гледат в момента е, ако темперамента на вашите риби, имам предвид, не са агресивни, позволяват да имате анциструс, независимо дали ще е LDA, червен анциструс, обикновен анциструс или какъвто да е, категорично съветвам да го имате в аквариума, тъй като изключително много помага за чистотата отвътре. Първата риба, която ви представяме е Ancistrus LDA 16. След Ancistrus LDA 16 една отново не толкова рядка, но въпреки всичко много интересна и популярна риба, която обаче не винаги се намира в добро състояние. При нас в момента имаме в топ състояние. Това е микроразбора Galaxy. Много хора ги оприличават на малки пастървички и съм склонен да се съгласа с тях. Това са тия риби с малките точки, подходящи за дребни аквариуми, за аквариуми с кариди, изключително кротка и много интересна риба и между другото сравнително издържлива. Имаме ги в наличност и в двата магазина, така че може да заповядате. Сега под номер 3, за да има малко разчупено, просто така ми го подават от апаратната, от номер 3 ще ви покажа една декорация, две декорации на нашите партньори от Сайдеко, изкуствени декорации, както се вижда, но много хитро се сетили французите да съчетаят изкуствените растения с естествени камъни. Доста здраво хванати. Пускате го в аквариума, ако аквариума е 30, 40, 50 литра, едно такова нещо буквално вие акцента и декорацията е наполовин готова. Имаме доста такива варианта, сега ви показвам два от тях. Фирмата е Сайдеко, намират се в Aqua Design и в двата магазина. Това беше нашия герой номер 3. Герой номер 4, отново дънна риба. Никога не съм бил фен или пък колекционер на коридорасите. Винаги съм ги харесвал. Това е една от рибите, които съм започнал преди повече от 40 години. Да, некъде на около 3 започнах. Но сега имаме изключително редки коридораси, които беха малки, когато дойдоха. Сега са малко по-едри. Изключително впечатляващи. Не знам как ще се види на камерата. Ако дойдете да ги видите на живо, наистина са много впечатляващи. Това е коридорас Gold Laser. Постарах се да потърся в интернет преди да заснема рубриката. Повярвайте, в интернет няма снимки, които да се конкурират с това, което се вижда на живо. Изключително ефектни сомчета.
подходящи за всякакъв аквариум с по-кротки риби. Малко по-висока им е цената. Ние имаме над 10 вида коридора си. В следващия клип ще ви представя други редки видове, но Gold Laser може би за първи път продаваме откакто съществува магазина, а той съществува от много отдавна. Така, това беше четвъртия вид. Петия вид, преди да ви представя нашия основен акцент в програмата, животното, таинственото животно, за които всички си мечтаят. Но преди него, останете до края, не си тръгвайте, преди него ще ви представя отново един вид сом. Сега ги адаптираме в момента. Така наречения пчеличка сом, Bumblebee, Catfish, Microguanis. Това са сомове, които са подходящи за аквариуми със средни и по-големи видове риби. Изключително непретенциозни са тия сомове, гледат се лесно, много подвижни, ядат всякаква храна, така че имаме ги налични, сравнително рядко се предлагат, в момента ги имаме. Така, в общи линии сега това е, което иска да ви покажа от тази част на магазина. Ще се преместим в другата част, за да видим кое е това, което ще накара вашето дете да се похвали на комшийското дете, след което да дойде и комшията, и неговия комшия, и всички да си накупите от това, което най-вероятно отдавна търсите, детето ви има. Имаме го тук като затворен цикъл на продажба. Аквариум, храна, животно, филтрация. Идвате, за 15 минути тръгвате си, детето ви е щастливо. Така че, вижте за какво става въпрос. Стигаме до последните герои в нашата днешна презентация, а именно това е една животинка и храната за нея. Под номер 6 и под номер 7. Животинката е амбистома. Ако имате малко дете, със сигурност сте чули. То ви е питало. Доста популярни и търсени са тия животинки. Това са мексикански тритони. Гледат се в аквариум. Супер елементарно. Оборудването е елементарно. Грижите са наистина в рамките на някакви минути на седмица и то малко минути. Има разработена цяла гама храни за всеки стадий от живота. Ние ги имаме тия храни. Така че ако сте търсили амбистома, да знаете, че в момента ги имаме, 21 май, както казаха, или може би го пише там някъде на клипа. Имаме ги налични в двата наши магазина. Имаме аквариуми за амбистомите, имаме храна, която е с дозатор, супер интелигентно направен. Натискате, пуска една доза храна, натискате, пуска същата доза. Дори детето ви да е малко, то ще се справи супер лесно. Ето вижте, сега отварям, натискам, пада една доза. И другите две, които са ми в ръката, ще ги хвърля. В общи линии, изключително лесни за гледане и доста интересни животинки. Имаме клиенти, при които вече от години ги гледат, станали са по над 25 см. Не изискват грижи, няма да ви задържат лятото, да се чудите кой ще ги гледа, могат да се гледат и сами за дълъг период. Ако тези амбистоми е нещото, което сте търсили, или ако нещо друго от представеното сте си харесали, знаете къде ни намерите. Aqua Design в двата ни магазина. Ако нищо не сте си харесали от този клип, може да бъдете убедени, че от тези над 100 вида риби, които продаваме, със сигурност нещо ще ви хареса, така че заповядайте при нас. Работиме и събота и неделя от 10 до 6. Имаме паркинг в магазина до подуене, супер удобно. Който не е посещавал, може да заповяда. Надявам се да си хареса нещо. Надявам се този клип да е бил от полза, така че очакваме ви. До тогава ви оставам с нашето любимо хоби.